Екшън. Нашата биоградина. Първата ни биоградина с краставиците, доматите и така де. Интересното е, че тая градина я започнахме началото на лятото. Ще покажем в следващите кадри как копахме по време на дъжд, как мулчирахме. Мулчата е това нещо е тук, къде покриваме лехите винаги с органична материя, за да се задържат влажни. Също турихме, слагахме органичен оборски тор, малко хумусче, хубава пръст горска. Тук праз сме насяли. И лятото я изоставихме, защото ходихме да бачкаме малко в най-якото място, Витарама. Излекувахме хората с лековита храна. А пък нашата градина и ни много добри наши приятели, брати и жена му, поеха грижите по връзването и по яденето на доматите и краставиците. За нас пак остана септември месец края. Ще облажим с една яка салата и сега. Органично земеделие. В предния клип Филип от Тринога много добре говори. Вижте клипчето за биодинамичното земеделие. Как, защо и не знам какво. Да си направите градина, да отглеждате без да пръскате с химия, ми да дадете една чиста храна за чисти тела, чист ум, чиста душа. Айде, намасте! Very important to get rid of that illusion of duality between the thinker and the thought. So find out who is the thinker behind the thought, who is the real genuine you.